Здравей, прекрасно същество! Радвам се да те усетя и приветствам тук, в нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб. А за теб? Как е за теб да общуваш с тебе си? Прекрасно същество, не знам в какъв момент от живота ти стигам до теб. Иска ми се сега да съм при теб и да те погледна директно в очите и да ми споделиш как се чувстваш. Страх ли те? Радваш ли се? Страдаш ли? Живееш ли в изобилие или в немота? А какво те вълнува? За какво купнееш? Дали търсиш успех или любов? Дали си пожелаваш да си просто по-спокойна и спокоен? Или купнееш да се изразяваш свободно и автентично, да твориш? Или може би ти е важно да израстваш като личност или духовно? Може и да не знам в какъв момент от живота ти стигам до теб. Но знам едно нещо със сигурност. В каквато и ситуация да се намираш в момента, каквото и да те вълнува, за каквото и да мечтаеш, в основата на всичко това стои едно нещо. Това нещо е връзката със себе си. В основата на всичко в твоя живот стои отношението към теб самата, към теб самия. За съжаление, ние много често губим и забравяме в хода на живота си автентичната, здрава връзка със себе си. Това е, така да се каже, лошата новина. Добрата е, че има пътеки, има начини, методи, чрез които да се върнем към себе си. Да възобновим тази връзка със себе си, да си спомним кои сме, кои сме наистина. Добрата е, че има пътеки, има начини, методи, чрез които да се върнем към себе си. Да възобновим тази връзка със себе си, да си спомним кои сме наистина в дълбочина. Има методи да се преоткрием. И защото тази връзка със себе си е толкова важна, в нашата рубрика Mindfulness за душата се посвещаваме в три серии на тази тема как да се свържем нежно със себе си. Още днес ще научиш две изключително лесни практики, които правят нещо простичко, но толкова важно, ако искаш да си свързан и свързана стабилно и силно със себе си. Две елементарни упражнения, които връщат съзнанието ни от виртуалния свят на мислите, в който ви живеем през повечето време, към реалното тебе, което е тук, и тук, и тук, и тук, в тялото ти. Е, да почнем с практика номер едно. Това упражнение можеш да го прилагаш навсякъде, в всеки един момент. Само не ако шофираш. Не е нужно да вземаш някаква специална поза и те каня сега, докато ме гледаш или слушаш, да го правиш с мен, за да я изтренираме заедно. Започваме упражнението, като избереш една ръка, с която ще го правиш. Аз избирам днес тази. И първо, само поглеждаш ръката си, но наистина я гледаш. Насочваш цялото си внимание към нея. И сега бавно и леко раздвижваш пръстите си. И внимаваш какви са усещанията в ръката ти, когато движиш така пръстите си. И бавно завърташ ръката си. И хем я гледаш,
Хем усещаш какви са усещанията, докато я въртиш. Какво е усещането на въздуха по кожата на ръката? Какви са усещанията отвътре, в дланта, в пръстите? Може да усещаш някаква топлина или гаделичкане, или напрежение вътре в ръката си. Отдай се на тези преживявания и наблюдавай. И сега, когато цялото ти внимание е насочено към ръката и вече наистина я усещаш както отвънка, така и отвътре в пространството, внимателно я постави на корема ти. И почувствай какво е усещането от допира между дланта и корема. Може би усещаш съвсем лек натиск от дланта на корема. Може и да затвориш очи, ако желаеш. Може би усещаш допира от плътта на дрехата на дланта. Може би усещаш и топлина между дланта и корема. И сега, наблюдавайки ръката, просто дишай съвсем нормално. Или може би леко по-дълбоко от обикновено. И все още с внимание върху ръката, забележи как при вдишване корема ти избутва ръката напред, а при издишване потъва навътре. Наблюдавай това движение внимателно и с любопитство. Може да си със затворени очи, за да усещаш още по-финно това движение. Усещай движението при вдишване и издишване. Усещай как дъхът ти избутва ръката и как ръката потъва към тялото, когато издишаш. Ако ти е трудно в седене или стоене да уловиш нежното движение на дъха, можеш да правиш това примерно сутрин, като се събудиш, или вечер, като си легнеш. Много е хубаво да се събудиш или да заспиш със себе си. И така, прекрасно същество, това е един толкова лесен начин да се усетиш и да върнеш съзнанието си от виртуалния свят на минало и бъдеще и разсъждения към реалното преживяване на себе си в този момент. Дори и това преживяване да е само ръката ти и дъхът ти, който я повдига. И ако сега почваш да си мислиш, я стига бе, слагам ръка на корема си и това е, свързана съм със себе си, ще ти отговоря първо, не, това е само една стъпка. Стъпка, която обаче не можем да прескочим, ако искаме една устойчива връзка със себе си. И след това ще ти отговоря, да, това е. За някои хора това да се върнат в себе си през тялото и дъха може изцяло да промени живота им. Така че те каня да му дадеш шанс. Да го изпробваш за някакъв период от време и да провериш как ти въздейства на теб.
И запомни от мен, че само от това, което наистина практикуваме и го практикуваме редовно, може да въздейства. Така че ти избираш. Да ти покажа ли сега една толкова лесна приложима практика, която те свързва със себе си? Много е лесничка. Там където си, в какъвто и момент да е. Просто вдишай дълбоко. Бавно и дълбоко и наблюдавай как дъхът ти изпълва всяко кътче в тялото ти, чак до пръстите на ръцете ти, до пръстите на краката ти, до връхчетата на косата ти. Задръж за секунда и издишай плавно и бавно. И дишай пак нормално и наблюдавай какво усещаш сега в тялото си. Дали тялото ти пулсира или усещаш някаква вибрация или гъделичкане, може би в ръцете или краката, или торса ти е по-отпуснат. Това, което усещаш, това си ти. Това е животът в теб, който пулсира и те гъделичка. Попий това усещане. Прилагаш ли тези две толкова елементарни и лесни практики всеки ден, даже по няколко пъти на ден, прекрасно същество, това е основата на една здрава и красива връзка с себе си. Ще се радвам да се видим и следващия път, когато ще се запознаем с втора стъпка за изграждането на една нежна връзка с себе си. Благодаря ти, че сподели този момент с мен. И до скоро. От сърце и душа, Веселина Живанкина.